Привет! Зона 2, подкаст, епизод номер 9. Аз съм Чил, това е Страхил и вече се на 9-ти епизод. Днеска записваме това в сряда вечер. Малко преди Софийския маратон ще стигнем и до там. Ти как си, младеж? Вече е оф-сизъна. 2 седмици оф-сизън. Не съм правил как нищо. Как се отразя? Нищо не си правил. Почти нищо не съм правил. Добре ми се отразява. Единствена голяма, т.е. две големи разлики. Едната е, че едни 10, 12, 15 часа на седмица идват в повече. Аз мисля, че кажеш 10-15 кила съм нагоре. Стои, в интерес на истината. Свалих 3 кг след Италия. Аре? Да, и главното нещо, аз той не съм ти го казал реално, бях около 80 преди Италия и след Италия сега съм на 76-77. И мисля, че главното нещо е с спирането на креатина. Реших да спра креатина, защото нямам толкова активна натвареност. Да ми промага за възстановяването. Мисля, че той е главно вода, но са константни. Не е да кажеш да съм си изчистил тялото за 1-2 дни. Константни са паднали 2-3 кг и в крайна сметка го виждам как се е поизчистил вода. Да, в огледалото ще да питам, усещаш ли? Да, има, усеща се, да. Но предполагам, че повече вода. Мисля, че е вода. Креатина, нали, задържа повече вода. Да. Възможно е това да е, да. Аз креатина реално го започнах в началото на сезона. На 2 пъти мисля, че го бях спрял за известно време, но сега го спрях нали, изцяло, заради по-малкото натваряне. И там паднаха с 2-3 кг. В интерес на истината, този сезон въобще не бях свалил нито 1 кг. Бях почнал 80-81 в началото януари месец и преди Италия, 9 месеца по-късно, реално бях 80-81 пак, което е интересно. Другото интересно, което е голяма мъка с... Не се чуя. Лежа на дивана. Чак толкова. Да. Все пак се справям с това нещо. Пускаш ли часовника за лежане? Йога, добре йога. Не, храненето ми е трудно. Старая се да се храня по-малко. Защото с дневни 3000-3500 плюс калории от интензивно трениране към 0 активни калории някои дни ми е трудно. Да, продължавам да се храня така. Навиците се остават малко така и продължавам да имам първи, втори десерт, междинно ям вафлички и така нататък, или поне такъв навик имам, но се опитвам да се старая да наблягам повече на протеина и по-малко на въглехидратите. И протеини, плодове. Но, ако видя, че не става, просто ще качим пак тренировките и готово. Не, че не тренирам нищо. Бях в понеделник, ония ден бях да карам колело, вчера малко в фитнес вкъщи. Не съм се справил съвсем. Да. Важно е да си след минаването на важното състезание пак да продължиш да си активен. Ама ще говоря малко по-нататък в подкаста за това, какво предстои. Слушал една олимпийска медалистка, мисля, че американка беше. Не знам дали съм го казвал. След като минала олимпиадата, мисля, че не беше тази, ами предната олимпиада, каза, че приключва с активен професионален спорт, т.е. се пенсионира съответно, да професионалист и те я питат, добре, какво ще правиш сега? Че нямаш спорт, не трябва да тренираш и нататък. Мисля, че беше германката. И тя каза, не, аз не мога да спра да тренирам. В следващите 5 години трябва интензитета да се сваля с 10-15%. Не мога да спра, това е опасно за тялото ми. Което е интересно, ако си тренирал 20 години, не можеш просто да спреш да тренираш. Не вярвам, опасно за не вярвам опасно за тялото да е, по-скоро опасно за мозъка. Психически.
Психически ти се едно си Да. бил, представи си, нещо толкова години ти е ангажирало мозъкът. То затова, може би, и мисля, че някаква друга статистика бях чел, че един от най-опасните дни в живота е в момента, в който се пенсионираш, защото Да, изведнъж бях чел и тебе аз. седмиците ти са изглеждали, ходиш на работа, там нещо, харесва ти, не харесва, не е толкова важно, ама ходиш на работа, връщаш се, целата неделя почиваш и понеделник пак ставаш с нагласа, че трябва да отидеш на работа и в момента, в който се пенсионираш, ти вече спираш да имаш тая цел, тая мисия и Да. не толкова физиологично се случва нещо различно, а психически просто вече ставаш без цел. И според мен при нея това е по-скоро Може реално би се случва. Сега и тя как това го го има. формулира, не знам, или на нея как се го казали, нямам представа, не съм я слушал, но по-скоро психологически е момента, че тя, предполагам, що е професионалистка, поне по 20-25 часа на седмица е тренирала. И изведнъж да кажеш, спирам вече, се пенсионирам, какво ги правиш? Това ти е било живота последните 20 години и изведнъж спираш. Мисля, че ще подкачиш, не знам. Така че, да, от тази гледна точка трябва да се... Говориш нещо и за сърцето, но не знам. Нямам. Нека да не вземаме чиста монета. Аз не помня съвсем детайлите, но все пак е толкова... И за мен, нали, последните 9 месеца беше едно ежедневие. Сън, работа, тренировки. Да. И сега И изведнъж да повтаряне. И бутнеш щепсела и сега те в да момента изведнъж малко ще са... сърбет на краката. Ходим се да бягам. Ако не вали всеки ден, ще да отида да побягам навънка няколко пъти, ама уви. Както да е. Затова има Zwift. 4 часа на Zwift-а. Стабилна работа. Само таблета трябва да се зарежда и те. Друго няма значение. Няма друго. Да. Друго. Да, той за мен. Кажи ти как си, как я караш. Малко предстоят няколко важни дати в близко бъдеще. Първо, тази седмица. Края на тази седмица е маратона в София. Аз миналата година го правих пълната дистанция. Тоест, този подкаст, като се излезе, аз вече споделих една статия за моето преживяване, където си направих ретроспекция как е минало, какво съм объркал, какво е минало добре, така че може да прочете и тя на сайта. Да, маратон София в неделя, като там целта ми е най-вече среща с приятели, доста познати хора ще участват, с които имаме, тъй че по-скоро забавен елемент ще има. Мислех дали да го натискам, аз тази година ще участвам на половин маратон, защото седмица след това ми е най-главното състезание за сезона, пълната дистанция в Гандия, в Испания. Така че един маратон седмица преди това не е добра идея. Реших, че направя полумаратон, т.е. последното ми дълго бягане, като първите 5 до 7-8 км ще бъдат с състезателно темпо и след това ще го добягам лекичко до финала. Няма да се натискам, не ме интересува толкова време. Така че това ми е плана сега за София. И в четвъртък след това заминаваме за Гандия, Испания, което е на 50 на км от Валенсия. Не е най-добрия тайминг. Ако може и да си избирам в паралелен свят, може би ще да отида там от понеделник и вторник. Но така се случва, че ще бъде вечерен късен полет в четвъртък, т.е. петък много рано през нощта пристигаме, после някак се ще спа, трябва да се регистрирам, се вземам турбата, да се сложа колелото и в събота е състезанието. Старта е от 9, което е малко странно, обикновено дългата дистанция основно са доста рано. Ама така са го решили организаторите и така. Тоест, малко повече време ще имаш сутринта. Да, пак ще се стана нали, сравнително рано, ще закуся и ще отида там около старта. Той е пак около голямо, изглежда колкото малко по-голямо от Олимпиаки градчето, където се провежда триман, тъй че не е нещо, особено извън сезона, има супер много свободни квартири и хотели, няма да ще е празно градчето, наблизо сме до старт финала, тъй че предполагам, че от към логистична гледна точка, поне в деня на състезанието няма да е проблем. Да.
Подготовката върви добре. Сега уикенда, който мина, направих един последния ми така силен брик. Едни 185 км за малко над 4 часа и половина. И направих просто така да усетя как са нещата. Да, добре беше. Тествах и храненето. Имам вече почти изяснена стратегия как точно се храня. Тествано е многократно. Знам точно какво ще ям. Само логистично как ще го събера на колелото. Почти съм го решил, ама имам така една последна чуденка. И това го направих към 4 часа и 35 бяха. След това се прибрах, оставих колелото и излязох за около час така силно бягане, пак със състезателно темпо по средата около 30 на минути. И добре се усещах, тествах и там до последно се чудя дали с гелове или с бутилка с въглехидрат ще бягам. По-скоро ще взема бутилката с колана. И това на 95% съм го решил вече. Просто защото постоянно само те съм тествал. Те като Сандърс, такава бутилка на... Да, на кръста, дето си пиеш от нея и вътре ще се разтворя пак течен въглехидрат. Моя въглехидрат е обикновената бяла захар. С нея си работя добре. Харесва ми, не ми свикнал съм вече на вкуса, тъй че няма да е... Но има нещо особено, което забелязах. Веднъж, аз от моята купон от Lidl, веднъж бях купил от някъде другаде, просто защото нямах така и имаше друг вкус. И не ми понесе толкова. Странно е, уж какво може да е бяла захар, ама и като водата тук от чешмата е една, при тебе е друга, на трето място е... Уж е все вода от чешмата, ама има различен вкус. И като почнеш с големи количества да правиш, вече става... почва да не ти понася, примерно. Ще си взема захар. Бяла захар ще взема от тук, което е странно, но не ми се рискува с други неща. Интересна истината, аз ползвам също, разтварям във вода същите количества, като моите, даже по-ниско. На колелото ми бяла захар ме понася, обаче не и на брик. На брик просто отказва. Директно. Пак на колело? Да. Ако правя колело и после отида да бягам, никакъв шанс. Само на колелото върви, нямам проблеми. Да. Храня се, разбрахте. Усеща се добре, но след това, ако почна да бягам, всичко блокира и край. Странно, да, може би за тръскането, но аз съм го тествал няколко пъти, не съм срещал проблеми. Долу-горе съм си планувал... Какво е само за малко да се върна? 185 км каза за 4.35. Той какво прави? Колко... Около 40 км в час средна. Но трасето, дето го избрах тук, беше подходящо за това нещо. Сега на Гандия не знам дали ще стане точно така, ама тук беше Пловдив Пазарджик, където имаш две кръгови по средата, няма никакви светофари, равно е и имаш две кръгови, където са на двете страни и там се обръщаш, нямаш нужда да... Тъй, че много е подходящо трасето за такъв тип тест. Всъщност. Така че, но в крайна сметка нямаше никой с мене, не съм драфтил, с изключение на някой камион, примерно като мини леко ма дръпне, ама през другото време си натискаш само... Или пък в вулканите нататък. Да, през другото време съм натискал сам, нямаше никой, който да кара пред мене, след мене или отстрани. Вятър като духне, пак е само за мене. Да, но успях 4 часа, може би имам около минута-2 на самите кръгови, където съм излизал леко от аеропозицията. През останалото време стоях в аеропозицията и това тествах. Той ще го издържа което е основната идея на аеропозицията. Добре е геометрията, няма да имам проблеми. Така че добър тест се получи, особено той, че видях, че след това аз около 30 минути бягах състезателно, защото не исках да ги удължавам, но знаех, усещах, че мога повече, нямаше проблеми. Бягах с триатлонския костюм, си направих цялата тренировка, с храната, която ще ползвам, с колелото, което ще ползвам, в позицията, която ще карам, т.е. максимално много. Сега времето също беше около 20 на градуса на колелото, не печеше силно слънце, така че какво ще се случи на Гандия няма как да определя като... и вятъра много се определя. И вятър може да излезе, няма как да знам, но максимално много, което зависи от мен като условия, успях да ги репликирам, да ги
повторя, така че максимално да се доближа до това, което ме очаква на състезателен ден. И от сега нататък вече спихваме малко обема и интензитета участие и е малко странно така. Чувствам се като часовника ми казва, айде, няма да се движиш. Е така... Да. Събираш. Но лекичко ми това е идеята. Това е, да, трябва сега... Той ще се случи в София, че трябва да си кажа, да имам дисциплината да намаля обемите и интензитета, въпреки че мога повече и ми се тренира, но просто така дълбоката умора да може и тя леко да се изчисти и да мога за след 2 седмици, просто дългата дистанция се трябва по-дълго възстановяване. И то последната седмица, последната седмица, която беше завърши с този силния брик, беше мисля, че 18 часа тренировки, нещо такова съм направил. Да, 18 часа и 40. Силна седмица беше, да. Доста... Ето, тейпъринг е доста... Не е ли по-дълъг тейпъринг? Не трябва ли да бъде за дълга дистанция? Мен, което направи, беше 3 седмици по-солиден тейпъринг, отколкото... Зависи в какво... Зависи как се чувстваш, какъв е атлета, колко добре му понася тейпъра. Няма такъв универсален тейпър. Добре, за тейпър ще говорим малко по-късно. Щях да те питам за храненето. Малко ние говорихме много за моето хранене, как изглежда през деня и какво сме планирали. Кажи малко, сподели твоето хранене, загатнахме за захарта, сподели. Да. Как изглежда? Ставаш сутринта, в Кандия явно, че ще станеш малко по-късно или ще имаш възможност да станеш малко по-късно. Закуска? Закуската, което винаги предпочитаното ми нещо е препечен филийки с мед. Много добре ми понася, нямам никакви проблеми, тъй че мед ще си нося от тук малко бурканче. Преди плуването ще хапна още малко някакъв въглехидрат, вероятно течен ще се разтворя в допълнителна бутилка още малко захар, просто така все едно като гел, може и гел да взема, не знам. Нямам предпочитания. Имам няколко гела, които съм пробвал единични пъти и знам, че работят. На колелото вече както каза, стратегията ми почти изчистена. Това силното каране брика, което направих, бях някъде около 120 грама на час въглехидрат. Той прави общо около 500 и може би 70 грама ще е сумарно, което аз ще разпределя зад седалката ми. Тук имам 2 стойки, там ще ми бъдат въглехидратите, 2 бутилки, където аз на тая тренировка ги направих по тези от големите 750 мл и разтворих по 300 грама захар във всяка. Сега мисля да ги намаля малко, да станат по 650, тъй че ночи да бъдат малко по-ниски, за да ми е по-лесно да закачвам. Но второ, като са по-концентрирани, ще мога по-лесно да стигам до въглехидрата и само с водата, която ще нося между рогата и тук долу в шишето, с нея само да разреждам. Така че да мога ако е по-хладно, примерно да не трябва да изпивам цялата бутилка, т.е. цялата течност, за да приема това количество въглехидрат. Така че може би ще сложа по 300 грама с цел да имам и малък запас. Вместо 570, които мисля да изпия, ще са 600 грама. Така че да имаш малък запас. Те иначе много трудно може да изтискаш и последните там 50 грама от бутилката, докато караш. А отделно можеш, като видя, че наближавам края, просто няма да ги изпивам до края. Да, ясно. Защо бутилката с водата ти е най-налесно? Не е ли по-добре бутилката с въглехидрата да е най-налесно? Може и така да ги разпределя. Още самото разпределение не съм го мислил. Просто бутилката с водата ще я сменям на всяка станция. Тоест ще имам възможност да я сменям на всяка станция. Дали ще я сменя вече, зависи дали съм изпил. Но да, може водата ми да бъде зад седалката и въглехидрата ми да бъде отпред. Също е вариант. И по някое време особено след като нямаш намерение да имаш пиене на вода толкова често, в зависимост от температурата, може би е най-лесното място трябва да е въглехидрат. Най-лесно ще бъде между рогата да ги сложа. Да, там също лесно се пи. Въпросът е, че тогава вече със сигурност трябва да е малка бутилка заради ъгъла на рогата, защото иначе много трудно се вади. Има шанс да ти падне компютърчето, което е отгоре.
Аз в захарта, между другото, просто като, може би, съвет, аз няма да я разтварям с чиста вода, ами ще си направя предния ден един чай. Ментов много харесвам и ще си го разтворя с ментов чай, просто ми харесва вкуса и тогава не е обикновена бяла захар просто с вода, ами има такъв привкус на мента, който на мен ми е такъв свеж и много добре ми понася, много ми харесва. Все едно пиеш много, много, много сладък чай. Другото, което е спазмалгон ще имам на колелото, хидратин алфа, той ще са ми въглехидратите, такива степчета, имодиум. Всичките тези неща съм ги тествал, знам, че работят и не очаквам да имам проблеми с тях. На бягането, ето казах, ще имам колан с 500 мл бутилка, където ще се разтворя може би 200 грама захар и пак хидратин алфа и някакви, ще имам още, понеже колан има малко джоб, ще сложа примерно 2 или 3 кела като резерва, ако искам с нещо да разнообразя, а на колелото ще си сложа един или два някакви като флап чекове или нещо твърдо за дъвчене тук на рамката, за да мога, ако по средата на той каране не ми са дояди, но ако нещо ми се предъвчи, да имам някаква резерва. Мога да го направя. И това ще на кофеин, да, също кофеинови таблетки на втори и на четвърти час ще изпия, по една кофеинова таблетка 200 мг. Не мисля да си го слагам той ще ми бъде като отделна таблетка, а не в водата разтворено. Правил съм го и той смилаше с нещо, не я начукваш и я разтваряш във водата, ама този път няма да го правим, ще го направя като ударно да бъде. Отделно хапче да бъде, да. Тъй, че това ще ми бъде като хапче в тъс кутийка ще седи. Ами, следваща точка. Това ми е плана за хранене. Ще видим как ще проработи. Ще дискутираме. Нека да дадем шанси на слушателите, зрителите и така нататък да предположат как ще проработи. Долу в коментарите. За Италия бяхме направили нещо такова. Ще стигнем до там. Всеки, който иска да участва, долу в коментарите да напише предположение за крайното време на момчил. Пълна дистанция в Испания, в Айкън. Целта е около 9 часа или под 9 часа, съответно. Това е целта, това е плана. Но нека да дадем шанс на вас да предположите как ще се справи момчил. Аз съм се задал моите предположения съм го задал, така че нека да видим. Нека да видим. Така ли, ще се участва за някаква награда изненада. В последствие ще разгледаме кой какво е предположил. Вече е написано, така че след Испания ще видим кой какво е предположил и естествено най-близкия резултат или най-близкото време. Ще спечели, ще измислим какво ще изпечели. А пък за твоята... За Испания, за Испания. За Италия. При тебе бяхме направили същата анкета и 4-5 човека бяха пуснали, включително и Михаил Шван, треньора, който участва и на тренировъчните лагери. Той беше предположил 9.55. Той е само с една секунда не те оцелил. Времената за единичните дисциплини малко ги беше не съвсем точно оцелил, но крайното време наистина беше 9.55, така че той технически е най-близо. След това беше Теодора с 9.53 и 46 на второ място. Което е с минута и 10. Минута и 10 малко по... Да, и 13 не съвсем точно оцелено. Да. Но решихме, че както на борсата ги дисквалифицираме за търговия с вътрешна информация, което не е честно. Така че победителя от Италия, сподели ти. Да, победителя от Италия е Марта Андреева с 9.45 и 40 секунди. Така че тя си оставила имейла, ние ще я пишем, ще пратим шише и чорапи на Mindless Life, така че като награда за това, че е била най-близко без вътрешна информация до полученото време.
Така че Марта, честито. Асен беше предположил 9.45 и Ивайло беше написал 9.31 Да. и 40. До там има още малко 31 работа. малко. До година. Малко работа имаш, Дойде. имаме още малко работа Да. до тогава. Но така Така. честито на печелившите. Някой много точно с... И на участниците. Да. Много точни времена, да. Аз мисля, че моето време беше към 9.50, ама аз тъй иначе няма да участвам. Тъй, че... Да, ти още повече вътрешна информация имаш. Съвсем. Да, как ти но да. И аз бях за 9.50, къде бях, но уви, другия път. Но все пак, не го казвам да се оплаквам или че съм недоволен. Под 10, това беше целта. Да, беше целта. Доволен съм, защото дадох всичко от себе си, така че повече нямаше този ден. Добре се получи. Окей, добре, даваме нататък. Следващата стъпка, малко са покрай края на сезона и нашите състезания се разсеяхме от някои от точките, които бяха зададени за подкаста като главни. И една от тематиките и по-точно под и надценени неща около триатлона. Аз задавам въпросите, Момчил споделя мнение и обсъждаме съответния продукт или стратегия за триатлона. На първо място, това е реален въпрос, ми излиза доста реклами за спирулина. Спирулина е едно растение или водорасло по-скоро, което има доста интересен цвят. И тук въпрос е, според теб, този тренд на спирулината дали е подценен или надценен? Според, нали не говориш за AG1 Athletic Greens, защото това не е спирулина? Не е марката, като спирулина има много марки, имат продукти, дали в капсули, дали на прах и така нататък. Да, зеленикова водорасло е много тъмно зелено, мисля, че го има и даже в синя форма. Водорасло има доста положителни ефекти върху тялото. Аз попрочетох, наистина има позитивни ефекти към тялото, много богато на желязо, помага за транспорта на кислород в мускулите, като имаш повече желязо, богато е на протеин, въпреки че като абсолютно количество не може да приемеш толкова много, т.е. не мога да говорим за 100 грама спирулина на ден да изядеш, е абсурд, невъзможно. Не. И има там допълнителни ефекти за храноспиване, за имунната система подобрява. Аз лично я приемам на почти ежедневна база, просто защото ми е вкусна. Ми харесва вкуса. Сега за цвета, може би повечето знаят, че съм biased и съм... Слабост към зелената. Да, пристрастен. Не си вземаш синя спирулина със сигурност. Синя спирулина не съм си вземал до сега, да. Може би е случайност. Ама просто ми харесва на вкус. Ефектите за това, което според мен се приема количество на ден, е пренебрежимо малко, така че не бих заложил имунната си система, че се крепи единствено на спирулината, която приемам. Но бих казал, че така силна реклама, ако си виждал, на мен лично не ми излизала да ти кажа, но пак някой залага на силна реклама за това, е по-скоро надценено. Ако ви харесва като вкус, тогава окей. Но е като нормална добавка, не е groundbreaking нещо да променя... Не е супер храна някаква да кажеш, че ще дигне VO2 max с 20%. Няма да стане това. Вероятно и много мускулна маса няма да натрупаш от ядене само на спирулина. Тоест, ако слагаш по една чайна лъжичка в мислито, няма да натрупаш кой знае колко маса. Значи 2. Да. Но то по-скоро е като добавка, която ти смяташ, че има някакъв добавя ефект, но не може да бъде крепителен блок в храненето или нещо от сорта. По-скоро сам съм в последните примерно 5 до 10%, където ние като атлети за издръжливост имаме склонност да имаме дефицит на желязо, така че от тази гледна точка желязото и като
абсолютно количество в кръвта е сравнително малко, т.е. една чайна лъжичка има доста желязо и доста би помогнало за набавянето на желязо необходимо на организма. Така че от тази гледна точка може би да. Но въпреки това, ако гледаш не чисто от гледна точка на добавяне на желязо, по-добре си вземи таблетки с желязо от аптеката. Биха били вероятно по-изгодни и по-лесни за храносмилане, особено ако не приемаш прямо мюсли. Аз на друго не се сещам, не бих си разтворила вода, примерно, да изпия и така. Не знам. Или трябва да я вземаш на таблетки. Спирулината може и на таблетки. Аз лично спирулината има на таблетки също. По начина, по който я вземам, но ако я вземаш на таблетки, тогава може би да. Така че моето мнение е... Аз пия желязото. Точно. Пия с аптеката. Да. Не съм пробвал, имам интерес да я пробвам, но сега наблягам на други добавки, добавям в шишета, стъкли, плътни. Да. Изотонични напитки. От грозде и ябълка. Окей. Малко други, но както е. Нищо. Добре. По-висок процент. Следващ въпрос. Следващ въпрос. С тейпаринг. Ние малко загатнахме тейпаринг, но много се говори за тейпаринг като един така и приятен процес, в крайна сметка, след дълги тренировъчни блокове, да забавиш малко темпото, но смяташ ли, че това с карболодинг и тейпаринг е малко надценен процес или е подценен процес? Откъм какво чуваме в медиите, зависимост от колко гледаме медиите, но някак много хора говорят за какви неща вземат в фазата на тейпаринг, карболодинг и така нататък, или е малко нека да го кажем, спокоен процес и трябва да се починиш, отколкото да е нещо специално. Тейпаринга е периода преди важно състезание, къде даваш възможност на тялото да се възстанови от прекалената умора. Неизбежно това става предимно като намалиш обема и отчасти интензивността на тренировките. Това неизбежно води до известна загуба на натренираност, но тая натренираност се губи по-бавно, отколкото губиш натрупаната умора. Тоест идеята е на 2 или 3 седмици преди голямо състезание да свалиш обема, ще започне да ти пада натренираността, но по-бързо ще започне да спада умората натрупана от тези тежки тренировки преди този период. Идеята е да стигнеш с съвсем малко спад в натренираността на състезание, но с много голям спад на умората, която е била натрупана в мускулите, така че общата ти продуктивност на състезанието да е максимално висока. Сега тейпъра, както казахме преди малко в епизода, че зависи от много неща. Колко си натрениран, колко бързо като индивид се възстановяваш, отчасти не от малка част, свързано и с възрастта, за колко състезание се готвиш, за колко ти е важно това състезание, защото ако не ти е много важно и го правиш просто така с забавен елемент, можеш в средата на сезона си подготвителния дори да го ползваш като натоварване това състезание или изобщо да не намаляваш обема, ами просто да е като вид тест, така да се каже. Да. Тоест дори без тейпър може да влезеш в определено състезание. Тогава знаеш, че не е оптималната ти форма на този ден, но ти може да не ти е това целта. Така че тейпър е според мен важен елемент. Не трябва да се стресираме прекалено много, като с всичко в спорта, защото в крайна сметка това не е хоби. Но може да се възползваш от тейпъра, така че да увеличиш въглехидрата, така че да позаредиш малко резервите, пък да се отървеш от тая натрупана умора от последните тежки седмици преди състезанието, както в случая аз правя. Точно в такъв период съм тейпър, където тия 2 седмици, сега ще отида в София на маратона, но ще бягам не целия, а полумаратон ще бягам и не на максимум, колкото бих могъл да го бягам, ами примерно на 80%, или на 70% от максимума, с цел
да не вкарвам допълнителна много умора в... сега не говорим, примерно 2 седмици нищо да не правиш преди състезанието и не би било неподходящо. Но да е умерено натоварването, така че да можеш да поддържаш на тренираността си, но да не трупаш допълнителна умора. Аз имам малък, не знам дали е лош опит или мал шанс, но от последните ми 3 тейпара, 2, може би и 3 бях болен. Започва тейпара и се разболявам. И не знам не знам каква е причината, но някак, помня, преди маратона миналата година беше така, сега за Италия беше така. 3 седмици преди Италия се бях разболял. И някак, може би е малък шанс, но или слагам много стрес в стейпъра и някак газ до край, после спирам изведнъж или намалявам и някак тялото не е доволно. Зато ми беше въпросът дали е някакъв процес, който може би вкараме много стрес в него или имаме някакви големи очаквания или просто е като някак... Не бих казал, трябва по-скоро да... Да, 3 пъти е често, за да е съвсем пак мал шанс, но не бих казал, че тейпъра води до разболяване. По-скоро даваш възможност, ако си много тренираш, по-скоро в такъв период имунната система е малко отслабена заради големия обем на тренировки и интензивност. Обаче, когато започнеш да намаляваш обема, не би трябвало да се разболяваш. По-скоро би трябвало имунната система да се възстанови и тя. По-скоро седмицата преди тейпъра е като, нали, по самата стратегия, че си на най-висока точка, тогава си най-слаба имунната система и съответно след това се разболявам, без значение дали ще съм в тейпър или не. Може би това възможно е това да е причинно-следствената връзка, да. Или просто супер голям мал шанс. Като... Късметлийски. Да. Възможно е. Който си го може, си го може. Вярно, да. Вярно. Ама... Това е малко... Следващия въпрос е малко не за теб, т.е. не е все още актуален на теб, но бях чел няколко статии, които казват в влизането в all season да зарееш всички триатлонски спортове. Т.е. спираш с плуване, бягане и колоездене през off-season, когато приключи. И някак много такъв, не беше хайп, но обясняваха колко е важно това да спреш всякакви такива тренировки. И дали смяташ, това е някак добра стратегия или по-скоро е идея да разнообразиш? Или за написане на статия, да. Контровършъл статия. Противоречива. Не знам. Противоречива. Според мен пак трябва малко контекст да се вкара. Сега да кажеш за всички атлети е най-добре да зарежат всичко свързано с плуване, колездене и бягане. Не бих казал, че е най-правилната стратегия. Ако тебе просто те кефи да колездиш, аз съм си мислил така как няколко маршрута тук близо до Пловдив ми се правят, където просто или са много дълги, или не са подходящи, или пък нещо друго, веломаршрути, където искам да ги направя. Пробват ми се, изглеждат готини, но до сега не съм стигал в тренировка да ги направя. И си казах, веднъж като свърши сезона, на някой хубава сълта, като е що горе окей времето, ще се облека малко повече сега, като стане по-хладно и ще отида да ги направя. Той сега да кажеш, нали, той не е обязателно нещо лошо, не смятам. Особено пък ако имаш караш и офроуд, МТБ, перфектно. Вземи си МТБ-то и се кефиш на това нещо. Аз в оф-сизъна съм си казал, че искам пак да дам шанс да се харесаме с трейл бягането. До сега всичките ми опити са неуспешни. Нещо нямаме така love-hate relationship се получава, по-скоро хейт от моя страна. И даваме си нов шанс, но все не може да се харесаме, но казвам се, тук има няколко групи, дето бягат в близките баирчета
И съм си казал, че след като свърши сезона, искам да отида и това да пробвам. Да. С някой, който го прави по-редовно и има повече представа как се случват нещата. Но да, ако примерно си се поизморил наистина от тия трите спорта, то е перфектното време да разнообразиш. Аз другите неща, които да се пробват също и не остава време през сезона, искам да пробвам пилатес, искам да пробвам гребане, искам катерене да се пробвам, на кросфит ми се ходи, на тенисна маса. Доста неща има такива странични спортове, които нямат нищо общо с триатлона и бих искал да ги пробвам и като ми свърши това състезание, бих отделил времето, така че да оставаш хем активен, хем виждаш някакви други спортове. Пък знаеш, може да се влюбя в нещо друго и да стана да станеш шампион на тенисна маса. Да. Или тенисна маса, да. Не се знае. Но това е също да си отворен, да си пак новобранец. И не, че сме кой знае какви триатлети, но от гледна точка, примерно на гребане, някой ще трябва да ми покаже как се държат греблата, как изобщо се загребва. За някой, който слуша този подкаст и гребече, изглежда смешно, но като никога не си го правил, някой трябва да ти покаже как изобщо се сяда в лодката, без да паднеш вътре в водата. И така нататък. Ще почнеш да плуваш. Подхлъзнах се от лодката и то направи 3 км. Да, подхлъзнах се и направих 3 км. И после се качаш на колелото, защото ти е студено и стандартно. Докато се усетиш, че вече си направил един триатлон. Но да, това е добро време за такива експерименти, да пробваш нови спортове, да се разнообразиш. Много от протата зимата ходят да карат ски или по-скоро такива писалки, пак развиват двигателната активност, развиват сърдечно-съдовата система, но не са точно същите движения, като т.е. разнообразяващ типа движения. Той ще да те питам, следващия въпрос е колко би било теоретично, може би, как би изглеждал един добър оф-сизън. Това с оф-сизън малко ми е като до кога е оф-сизъна, кога започваш да изграждаш на ново. Като аз оф-сизън си го представям до началото на декември. Т.е. в случая с твоя късен триатлон имаш месец-два, не повече. Или 3, ако нали сме караме по-леко, но... Оф-сизъна всъщност колко дълго да продължава, зависи от това кога ти е следващото голямо състезание през сезона. Добре е този оф-сизън, който говорихме до сега, да си дадеш малко и физически, но и психически малко пауза на мозъка, да си кажеш, добре, няма никакви, дори да правиш отделните 3 спорта, пак да са неструктурирани тренировки. Тоест сега излизам да карам и ще карам колко ми се карам. Мога да карам 40 минути, мога да карам 3 часа. Няма значение, просто ще се забавлявам, тук ще спра да пия кафенци. Не следиш нищо не следиш. Нямат значение за тебе. В този период тези неща нямат голямо значение. В същото време, ако искаш пък за следващия сезон да работиш, не е лошо да не е изцяло, т.е. до декември нищо да не правиш, нищо структурирано и така да го караш както дойде. Ами да започнеш, примерно след последното състезание, 2 седмици или много малко тренировки, или нищо да не правиш. След това започваш примерно 2 седмици, така от време на време спорадично, я караш, я някакъв друг спорт пробваш, я нещо друго. И постепенно започваш да вкарваш на ново тия 3 спорта, като в началото са много лекички тренировките, зимата е добре да се работи за база, има 2 основни типа периодизация или обратна периодизация, т.е. дали зимата работиш за база и като наближат състезанията така заостряш, дигаш, правиш по-интензивната част, или през зимата правиш интензивната част и постепенно развиваш базата покрай нея. Ако си го представим като една пирамида, базата ти е тези бавните бягания и карания, те са основата на пирамидата, а върха на пирамидата е тези интензивните бягания, отсечки, било то с колело, било то в басейна или на бягането. Тоест ти, за да можеш да построиш една висока пирамида, тя да е устойчива, т.е. да можеш да имаш максимално
висока пикова скорост, ти е добре да имаш богата основа. И затова има два вида така периодизация. Айде да не влизам в много подробности, но това са общо взето двете концепции като тренировъчни планове. И в оф-сизъна се започва полека, т.е. няма някакъв твърд период. Ако примерно първото състезание е чак юни, тогава можеш и до декември нищо да не правиш. Имаш достатъчно време, имаш добра вече физическа подготовка или пък юни месец ти е първото състезание, но ти там просто искаш да отидеш с приятели, да го завършиш, да ти е без никакъв натоварване, тогава няма смисъл още да почваш от рано. От друга страна пък, ако състезанието ти, примерно, имаш някое важно състезание началото на май и искаш да се представиш добре, е добре да започнеш по-отрано, да започнеш с работа в басейна, примерно по техниката си. За някои други го казвам, не за нас двамата. Няма ни за нас двамата ни плуваме перфектно, няма какво повече подобряване. Но за другите хора, които може би слушат и някои от тях имат все още какво да подобряват плуването си. Някой може би да е такъв, някой да не. Обичам как добавяме огън в самата такъв негодуваемост към плуването. Предполагам, да. От тримата човека, които ще слушат този подкаст, може би един е такъв, дето има нужда да още някъде да изчисти. Но, така че техниката през зимата, като я подобриш, да можеш през пролета и лятото да ползваш вече подобрената си техника, да може и за трите спорта, да можеш да ползваш подобрената си техника, така че да надграждаш вече с по-голяма ефективност. Ясно. Това е, мисля, че доста монолог си про... Фитнесът също е... Как го виждаш като така по-тежести, повече... Нали, мобилност, аз това с което смятам да добавя като... По-скоро не като самата тренировка, а по-скоро като навик, разтягане, мобилност и тези неща да са от двете страни да ми добавят. Това смятам да бъде една от главните ми цели в оф-сизъна. Мобилност плюс плуване. И нямам търпение да ходя да бягам на фитнеса. Много обичам да бягам през зимата на фитнеса. Това ми е супер любимо, да. Когато 5 часа сутринта, навънка е тъмно, излизам с колата, отивам до фитнеса, няма никой. Любимото ми е. Наистина. Мразя да стана сутрин, обаче през зимата е яко. Как ти е? Да. Това ще я правя през... Аз знаеш, че съм от двама не съм малко по-така. Ходя да катеряте пето, да. Най-добре като се пазарят е, че да имаш по-голям шанс да причупиш. По тъмно. Да. На тъмно на паветата. Мало, ти само си го измисля. Не, той беше шега. Той беше шега малко. Ние за едни други те-пета говорихме. Той е такова е... Да. И те де. Аз ходя на пътечката, даже не ходя да бягам, да ти кажа. Зимата изобщо не бягам. Дори не ставаш в 4,5 през зимата. Зимата не е. Аз изобщо не ставам. Зимата е сега от септември, като се завия. Зима не съм успял, мамо, и изобщо не ставам да тренирам такива неща. Не. Като събереш малко мазнини. На пролет, като стане тогава, да. Да, тогава са на хубаво време. С птиченцата. Да. Малко се разсеяха. Малко, да. Но фитнеса, да, сега би бил добър момент да се наблегне на фитнеса, особено такива слаби места, където можеш да си усетил някакви или имаш сериозни болки, които в определени случаи, не е винаги, но в определени случаи могат да си помогнеш с фитнеса с конкретни упражнения, или пък си забелязал, че имаш по-слаби места и искаш да развиваш сила. Да кажем, ако искаш, примерно казвам, на колелото да си по-силен, тебе ти трябва по-здрави мускули. Първо да имат тая сила, да могат да бутат по-силно педалите, и второ, в последствие да я направиш тая сила, да може да е наречената мускулна издръжливост, т.е. ти да можеш, ако сега образно говоря, натискаш примерно 250 вата за 4 часа, първо трябва да стигнеш да можеш да натискаш 300 вата изобщо, и след това да можеш да ги натискаш за половин час, след това да можеш да натискаш за час, след това за 2 и след това за 4.
постепенно, нали, да се развият. Но първо трябва да можеш да натискаш 300 вата изобщо, защото ако сега си на 250, ти, това, че тия като изобщо няма силата, ти няма как да я развиеш във времето, да стане мускулната издръжливост. Тоест, тебе първо ти трябва, ти може да имаш много издръжливост, но да нямаш силата. Или пък наобратно, може да имаш силата. Имам няколко такива хора, с които работим. Те са от той, което преди са правили. Те имат много сила в краката, но просто не могат да я поддържат дълго време. Примерно, те могат да натискат 350-380 вата за 10 минути, но след това няма никой. И също зависи за какво се готвиш. Ако се готвиш, примерно, за 100 метра спринт, тебе ти трябва тези 380 вата и не те интересува да не мога да държиш час. Но ако се готвиш за средни и дълги дистанции, вече предпочиташ да можеш да държиш 280 вата за 4 часа, вместо да можеш да държиш 320 само за 2. Да, ясно. Тези числа са просто за представяне на това, за идеята, какво искам да представя. Но иначе... Знаем, че повечето хора 300 вата са на закуска, все пак. Да. Сега слушах на Ян Фродено някакъв... Тримата слушатели. Да, към 350 вата било състезателното усилие на колелото. Да. За около 4 часа. Лоша работа. Какво да се прави? Как те? Малко по-различни изгледат нашите часа. Моите часа. Да. Твоите може да са малко по-близко. Не са много близко. Не. Малко по-близко. Малечко може би, ама не е достатъчно. Така. И към последната част на този епизод, малко по-така имагинерно въпрос, да сменим типичния си завършък на епизодите с нещо по-интересно. За Вафа и Боб Чорбата беше... Да, Боб Чорбата. Човека ни писаха, че са много креативни заглавията. Очакваме нови предложения. Пишете в коментарите, ако има някои по-добри предложения за Боб Чорба на мен наистина много ми са дояли. Като се прибера, мамо, Боб, моля, казал съм. Имаме свидетели, казал съм. Те всеки път има, тъй че аз знам, че мама ще ми наготви Боб. Да, въпросът е, ако можеш да промениш едно правило, между другото, аз за отговор на въпроса много дълго време мислех аз лично и ми хрумна докато заспивах. Да, ако можеш да промениш едно правило или някак да разчупиш стандартния формат на триатлона, какво би направил? Ако искаш, аз мога да представя моята идея. Една от идеите ми беше да има като практическо загадка в триатлона, т.е. например да трябва да направиш като на Формула 1 питстоп, т.е. да влезеш и да се смениш вътрешната гума на колелото. Той като някак не е само да въртиш 4, 5, 6 часа, ами да има някаква така интрига. Нали, във Формула 1 те реално едно от нещата е за спирането на гумите е да променят стратегиите. Знам дали знаете, но трябва да карат, имат няколко вида гуми и трябва да сменят вида гуми, за да карат интерес в стратегия. Това някак да са кара. Например, бягането в плуването, тези, които има няколко триатлона, които са с излизане. Това също е някак Хамбург. Говориш за австралийския изход. Да, точно. Който плуваш километър-два, да, излизаш 50-100 метра, правиш обратен завой реално и пак влизаш в това. Някак прави интересно в спортовете, в различните спортове. Да. Или в бягането, например, това е за плуването и колелото, в бягането да трябва да качиш 100 стъпала и после да слезеш и после да продължиш да бягаш на всяка обиколка с 4. Някак така, като Супер Лиг, някак доста разчупен формат е. Другата ми идея беше да се добави в някакво съотношение към плуване, бягане и плуване, колело и бягане, да се добави в някакво съотношение да трябва да добавиш в един от спортовете 10% съответно. И ти си избираш кой спорт да правиш
и добавяш на него 10%. Мисля, че бях гледал за някакъв, ма забравих как се казва, такъв триатлон, където грубо са сметнали, така че всяка дисциплина да ти е еднакво време. Тоест, едно плуваш, да кажем, 12 км, ако ездиш там примерно 150 или 180, не знам, и бягаш примерно 60 или нещо такова. Да. Образно казвам. Разчупено число, да. Да, и грубо се пада по едно и също време на трите дисциплини. И той прави плуването, съответно, вече много по-тежко. Много по-важно. Да, всъщност еднаква тежест имат всеки един от спортовете. Еднаква тежест има всеки един от спортовете, да. Сега ти не можеш, естествено, че ако някой е много бърз пловец, пък не може да кара, тогава не е еднакво, но са ги смятали по някакъв начин, сега не мога да спомня точно как, ама те, че трите спорта са еднаква тежест в общото време. Да. Тъй, че да има някаква равнопоставена, защото ние много пъти сме говорили, че всъщност плуването ти е като най-къса дисциплина, най-малко абсолютно време можеш да изкараш. Да. В моя случай, например, се стои, че съм доста относително бавен пловец съм за сравнително average пловец. Мога да компенсирам от това, че има много време на колелото на бягане. Ти сещаш за някаква промяна, която би направил? Звучи интересно тези неща. Аз съм смисъл, все ми се иска това за драфтинга да може да са примерно сега дистанцията е там 10-12 метра между колелета, но да стане примерно 100 или 200 метра. За организатора е много тегаво, защото ти не можеш да пускаш или трябва да затвориш огромна дължина на пътя, за да можеш да разпределиш хората на такива дистанции, защото на 1 километър ще можеш да сложиш реално 10 човека, което е много малко. Или въвеждането на този Race Ranger, който е технологията, където отпред и отзад на колелото се слага по един радар и всъщност се мерят разстоянието. И в зависимост от това колко време прекараш в драфтинг зоната на предния, толкова време ти се добавя на времето за колелото. И тогава нямаш полза от това, че си драфтил. Но това биха били неща, които бих добавил. Те не са, може би, извън стандартното, но аз бих... Това с Race Ranger с Ranger на Age групарите да вкарат би било готино. Но това е план, ще бъде, аз в Италия ми беше... в който е достатъчно достъпно, ще го вкараме на Батак. Да. На 3 Legend ще бъде в момента, в който е достъпно за по-широката аудитория. Да. Така, че много от нещата, които... Да. Някаква друга точка остава? Другата ми идея, аз бях се записал някога, защото не мога да успея и мисля за подкаст. За идеи за подкаст. За идеи за подкаста и за 3 Legend, съответно. Пълна дистанция в тандем. Не искахме да направим това в Шотландия, ако не се бъркам. Шотландия ли беше? Което са между островите, което е една такава дистанция в тандем. В Швеция. Тоест състезанието има трасето минава през острови и между тях има вода. И вие сте в тандем, сте завързани, имате педалси и можете трябва да сте завързани и плувате и бягате съответно заедно. Това нещо в формата на триатлон. Аз винаги съм искал да намерим някакво колело за тандем колело и да ходим да караме заедно, но не сме намерили още такова колело. Но имаше няколко, аз мисля, че видях 2 двойки, които бяха в Италия. Имаш няколко дали караха тандем, те може би са с един от тях има проблеми с зрението и затова. Да, аз мисля, че това е като на Олимпиадата. Като водач, и на бягането тогава са вързани и на плуването са вързани с въжета, че един да го... Като на Олимпиадата, за тия слепите. Да. 100 метра на Олимпиадата за тези... Те е супер впечатляващо как се мърдат, ръцете им нали са завързани и те точно огледално се движат, за да могат да са оптимални. Това е супер впечатляващо. Много ми хареса да го гледам. Това за мен е супер респект някак. Не само ти да си натрениран на най-високото ниво, което можеш, ами човека до теб да е по същия начин, с същите стъпки и дължина на крачката и така нататък. Много интересно как го правят. Респект. Да. Съответно
изключително много трудности в позицията, в която са съответно. Мгм. Така. Това беше от нас. Споделете какво вие бихте променили в триатлоните, плюс това за момчил с какво време би завършил. Долу в коментарите. Пак ще има победител, който има най-близко. С Марта ще се свържем по имейл. Да, така че ще споделете нещата. Да. Харесайте видеото с един палец, абонирайте се за канала с камбанка, пишете някой коментар, какво да бъде следващата дискусия, някакви въпроси, ако имате покрай триатлоните, ще се радваме в следващия епизоди да ги дискутираме и тях. Чао от мен. Точно така. До следващия епизод. Лека вечер. Благодаря за търпението. Хайде, чао. Чао, чао.